Казвам се Галя Трайкова, от София съм. В момента съм задочен докторант, трудова медицина в факултета по обществено здраве. Бакалавърската и магистърската ми степен са обществено здраве и здравен мениджмънт. В момента работя в Министерство на здравеопазването. Занимавам се общо взето с проблемите на ромите в здравеопазването и се стремя да подобря достъпа до здравни услуги на ромската общност. Казвам се Мерия Мерикова, родом съм от град Сливен. По-настоящем съм втора година студентка по фармация в Медицинския университет София. Сама избрах да се занимавам с фармация, защото смятам, че това е сферата, в която мога да се развивам най-добре. Любимите ми предмети в училище бяха биологията и химията. Това са основата на фармацията. Край. Петър Георгиев се казвам. Трета година медицина в Медицински университет Плевен. Има още 3 години, докато стана почти доктор. Идеята е да се върна след това в място, където съм израснал, квартал Факултета, и да се опитам да дигна здравното образование на ромите.